Линията включва 7 модела с размери на екраните от 32 до 65 инча, оборудвани с всичко необходимо за стабилна и удобна работа. Телевизорите са с дизайн без рамка в черно, който ще допълни всеки интериор. Краката акцентират върху общата дизайнерска концепция и държат телевизора сигурно на равна повърхност. За монтиране на стена са предвидени стандартизирани VESA стойки. Следователно, използването на маркови киви скоби с доживотна гаранция е идеалното решение. Широките хоризонтални и вертикални ъгли на гледане осигуряват удобен преглед за събирания с приятели или семейство. Всички смарт телевизори от серия 730 от Kiwi поддържат HDR, осигурявайки по-голяма яснота на изображенията, особено в ярки и тъмни сцени, правейки изживяването по-реалистично и потапящо. Благодарение на технологията MEMC, любителите на екшън и спорт ще се наслаждават на плавни и ясни изображения в динамични сцени с любимите си супергерои или футболисти. Комплектът от технологии за подобряване на изображението ще осигури точност на цветовете, контраст и яснота за превъзходно визуално изживяване. Технологията за ниска синя светлина намалява синята светлина, минимизирайки напрежението в очите. Това ви позволява удобно да гледате още няколко епизода от YouTube шоу. Балансът на звука без неприятни колебания в силата на звука е осигурен чрез адаптивен контрол на звука. Ясният звук е подсигурен чрез Dolby Audio технологията, а Surround звукът ще ви пренесе в сърцето на действието на любимия ви филм. Управлението на телевизора се извършва с удобното дистанционно управление, което разполага с блок от бутони за бърз достъп до популярни приложения. Дистанционното управление също има бутон за активиране на Google Assistant, което ви позволява да намирате филми или телевизионни предавания с гласови команди. Телевизорите Kiwi работят на операционната система Android TV 11, която редовно се актуализира. Така че любимите ви услуги като YouTube и Netflix винаги ще работят надежно. Google Play предоставя достъп до широка гама от стриминг услуги, приложения и игри. Ако не намерите това, което търсите, можете да инсталирате желаното приложение от външно устройство. Работата с браузър на телевизора е неудобна. Изпратете съдържание или всякаква информация от вашите устройства към големия екран на Kiwi с Google Cast само с едно щракване. Моделите Kiwi Smart TV с по-големи екрани разполагат с гейминг режим за най-бърза реакция на действията на джойстика. Освен за гейминг, можете удобно да работите в PC режим, който оптимизира компютърното изображение за телевизионния екран. Kiwi Smart TV имат всички необходими портове за свързване на всякакви устройства. Всеки собственик на Kiwi Smart TV ще получи 3-годишна гаранция за най-скъпия компонент – модула на дисплея и денонощна техническа поддръжка.